Виждали ли сте някога прелес за банани? А знаехте ли, че в някои Макдоналдси по света сервират и спагети редом с бургери? Днес искам да ви покажа 50-те най-абсурдни факта, които просто няма да повярвате, че са истина. Готови ли сте главата ви да направи? През 1967 година тогавашният министър-председател на Австралия, Харолд Холт, решил да поплува в морето. И повече никой не го вижда. Мистериозно изчезнал. Дори и най-мащабната спасителна операция, която била организирана за времето си, не дала резултат. Тялото му до ден днешен не е открито. Но дори и това не е най-странното. Той се явява като третият австралийски министър-председател, който умира изпълнявайки тази длъжност. Явно наистина има нещо. Маркираните в червено места на картата до мен имат по-малко население от броя затворници в Съединените щати. В момента се смята, че около 2 милиона души лежат по затворите на САЩ. През 2007 година иранското правителство арестува 14 катерици близо до ядрена инсталация по подозрение за шпионаж. Впоследствие животните били освободени поради липса на доказателства. Знаехте ли, че омарите не умират от естествена смърт, нито пък от старост? Ако няма чужда намеса, като улов или пък болест, те евентуално ще починат от изтощение при смяна на черупката си. С напредване на времето, този процес им става все по-труден и уморителен заради по-големите размери. Между другото, най-възрастният омар, намиран някога, е на 71 години. Много странни създания са наистина омарите. Техните вкусови рецептори са разположени по антените и в краката им, а зъбите им са в първия стомах. Да, те имат цели 3 стомаха. Гейминг компанията Nintendo, която познаваме много добре днес, е основана още по времето на Османската империя. Първоначално те произвеждали карти за игра и реално хората от империята са били потенциални техни клиенти. През 1915 година се провел конкурс за двойници на Чарли Чаплин. И ето така на шега легендарният актьор просто решил да се пробва и да вземе участие. Въпреки старанието му обаче, той изгубил. Представете ли си да не те изберат за собствения си двойник? Има статии във вестници от 1920 година, които разказват за този куриоз. Не знам дали някога сте се замисляли, но космосът започва на около 100-120 км над главите ни. Тоест, ако имахме автомобил, който се движи така вертикално, бихме го достигнали за около час-час и половина. Истина е, запалката е била изобретена преди кибрита, но не си представите днешните запалки. Ето така са изглеждали роднините им през 16 век. Спусъкът е удрял кремък и е запалвал навитата на фуния хартия вътре, която после се вадила. От 1930 до 1950 година цигарите са били рекламирани като здравословни продукти. Дори лекари са били главните актьори в тях. По панаирите са конструирани специални роботи, които дърпали цигарки, за да докажат, че в бъдещето всички ще ли да пушат. Първите консерви с храна се появяват през 1800 година, след като Наполеон провежда конкурс под наслов «Кой ще измисли най-добрия метод за консервация на храна за армиите ми?» Така че, може би трябва да благодарим на него за скумариката в доматен сос. Отварачката за консерви обаче е била изобретена цели 48 години след това. Сигурно сега се питате, худе, как си отваряли консервите тогава? Ами с длето и чук. Разбира се, тогава са били железни и доста по-здрави. Чували ли сте, че може да подкрепите канала, като използвате моя линк за Озон? Преди всяка покупка там, просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или за ваше улеснение още сега го цъкнете от описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате изключително много на канала, за което благодаря. Иначе промокода ZARDES си остава The Clashers. Доста физици са на мнение, че на планетата Юпитер понякога вали дъжд от диаманти. Този феномен се случва при мащабни грамотевични бури, които превръщат метана в атмосферата в сажди. Впоследствие, в навлизането все по-дълбоко, налягането превръща тези сажди в графит, а след това в диаманти.
Между другото се смята, че към ядрото на планетата тези диаманти се втечняват. Смятайте за какво налягане става въпрос. Знаехте ли, че в Судан има два пъти повече пирамиди, отколкото в Египет? За момента в тази държава са открити около 225 пирамиди, докато в Египет са само 118. Разбира се, големината има значение, но пък по брой бият. Етиопия е 7 години назад. Буквално. Въпреки, че държавата иска да приобщи григорианския календар, населението там масово продължава да използва коптския календар. Разликата идва в различните дати на раждане на Исус Христос. Гитхорн в Нидерландия е едно от тези приказни селца, в които хората нямат улици. Единственият начин да се придвижват там от точка А до точка Б е чрез лодка или пеша. Автомобили няма. Знаехте ли колко точно процента от цялата биомаса на планетата тежиме ние хората? Сега ще ви кажа. Около 0,01%. Само за сравнение, бактериите изграждат цели 13% от биомасата на Земята. Да, микроскопични са, ама са страшно много и са навсякъде. Според информация на National Geographic, глиганите много усърдно мият храната си с слюнка преди да я консумират. Вече да ядеш като прасе, може да не се счита за чак такава обида. Въпреки името им, стоножките имат много повече от 100 крак, поне някои видове. Рекордьорът в тази дисциплина е Илакме пленипес, който има цели 750 крака и може да стане наистина големичко. Знаехте ли, че има сайт, който показва колко всъщност големи са държавите? Заради кривината на Земята, при 2D картите някои държави са изобразявани доста по-големи отколкото са, а пък други доста по-малки. Ето как Демократична република Конго изглежда на мястото си в Африка. Но преместена в Европа става наистина огромна, колкото половината континент. Ето ви сега пък преместването на Русия спрямо Африка. Забелязвате ли разликата? Мислите си, че само комарите или пък кърлежите смучат кръв при насекомите? В грешка сте. Оказва се, че има вид мравки, тематично кръстени Дракула, които не само пият нечия кръв, ами тази на собствените си деца. Този процес се нарича неразрушителен канибализъм и всъщност противоречи на законите на еволюцията, но ето че го има. Принципно би следвало да защитаваш малките си, а не да им пиеш от кръвта. Знаехте ли, че китайските мекочерупчести костенурки уринират през устата си? Когато им дойде нуждата, просто отиват до някоя локва, потапят си главата в нея и си вършат работата. Това се случва тъй като пикочните им канали минават през малки вдълбнатини и свършват до устата им. Проучване показало, че около 1,6% от хората са способни да почувстват физическа болка, само докато гледат някой друг как страда. Това между другото се нарича споделена болка или научно синестезия. Случвало ли ви се на вас? В Япония съществуват раци, чиято черупка прилича на разгневено самурайско лице. Наричат се хейкигани и легендата разказва, че в миналото при огромна битка много от падналите войници били изядени от този вид раци и душите им се въплатили в тях. Вече съм ви разказвал историята на кокошка, която оцелява цели 18 месеца или година и половина с отрязана глава. Но не съм ви споделял научно как се е случило. Тя се е казвала Майк и причината да оцелее толкова дълго е, че когато е била съсечена, по-голямата част от мозъка й не бил засегнат. Отделно получила и кръвен съсирек, който попречил да умре от кръвозагуба. Така, отново стигнахме до средата и ако всичко тук ви е било интересно, дайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следват наистина шокиращите неща. Знаехте ли, че ако не се счупи, стъклената топка може да отскочи по-високо, отколкото гумената? Причината за това е, че при удар гуменото топче се деформира малко или много и връщането в първоначалната й форма отнема енергия. При стъклото тази енергия се запазва и се придава на отскока. Знаехте ли, че конете не могат да вдишват през устата, ами само през носа? Анатомията им е структурирана така, че има преграда, която разделя дихателните им пътища.
Следващия факт малко ще ви обърка, но крокодилите всъщност имат по-близки ДНК корени с птиците, отколкото с гущерите. Пътищата им естествено се разделят преди много милиони години, а гущерите се появяват в последствие. Ако си имате златна рибка и я държите постоянно на тъмно, в един момент цветовете й ще избледнеят и ще стане бяла. Причината за това са хроматофорите, които спират произвеждането на пигмента, ако няма светлина, а те придават златистия цвят. Ленивците имат способността да забавят пулса си до толкова, че да издържат 40 минути под вода. Това е сухоземният бозайник, абсолютен рекордьор в тази дисциплина. Те могат да задържат дъха си повече дори от делфините. Ако отидете в Филипините и влезете в някой Макдоналдс, ще останете изненадани, че там се сервират спагети редом с бургерите. Мак спагети. Не се шегувам, така се казва буквално, и е ястие, което е тествано още през 70-те години в веригата ресторанти, но в Филипините се харесва до толкова, че остава и до днес. Само езикът на синия кит тежи малко повече, отколкото цял един африкански слон. Сърцето му пък е колкото един лек автомобил, а пулсът може да бъде забавен до 2-3 удара в минута. Знаехте ли, че само месец след освещаването й през 1886-та, статуята на свободата в САЩ се е превърнала в работещ фар и то в продължение на цели 16 години? Ето как е изглеждала до мен. Повечето от военните танкове в британската армия са оборудвани със специални приспособления за правене на чай. Ето това до мен е известният им врящ съд. Когато ги обхване нуждата за чай, просто могат да отбият, да си стоплят вода и да си пинат на бойното поле. Папа Григорий IX е вярвал, че всички котки са същества на дявола и затова приканвал християните да ги унищожават, щом ги видят. Така и направили, но популацията на плъховете рязко скочила и цяла Италия имала проблем. От 1909 чак до 1970 година в Австралия е имало практика да се отнемат новородените от аборигенските семейства и да се пращат в специални домове. Така те били принуждавани да забравят своя произход и корени. Знаехте ли, че астронавтите нямат право да ядат боб преди полет в космоса по очевидни причини? Все пак са в скафандър и въздухът вътре се върти. Няма къде да отиде. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има някои наистина интересни загадки. А ето тази, най-новата книга, ви показва 50 наистина невероятни места в България. Ако искате, може да ги намерите в книжарниците, но и да си ги поръчате онлайн от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Възрастните полярни мечки обикновено изяждат само кожата и мазнините на своите жертви. Месото го оставят на малките си или пък на другите животни. Само един тюлен може да предостави до 8 дни енергия на мечките. Знаехте ли, че преди гумичката за изтриване да бъде изобретена, хората са използвали хляб, за да затрият нещо написано от молив? Сигурен съм, че много от вас като малки са мачкали хляба и са усещали как прилича на пластелин или гума. В Япония има поверие, че ако един чадър в къщи не се използва дълго време, той се превръща в едноко чудовище с името Каса Обаке. Във Франция се появиха кукли без лица, защото според исляма е забранено да изобразяваш как изглеждат хората. Знаете, че пророкът Мохамед също е с празно лице. В Коста-Рика, скъпи приятели, има специален прелез, през който минават банани вместо влакове. Има си дори човек, който пуска и вдига бариерата и контролира трафика, за да може да стигнат невредими. Знаехте ли, че в повечето плодове на смокинята има поне една разложена оса? Симбиозата между растението и насекомото се нарича мутуализъм. Осите разнасят прашеца, а плодът дава среда за растеж на ларвите им. В много случаи обаче, някои оси остават в плода и биват разградени от ензимите в него. Затова, между другото, смокините не се смятат за веган. Кръвта в човешкото тяло съставлява около 8% от теглото. Тоест, ако тежим 100 кг, 8 кг се дължат на нея. Предполагам, всеки от вас знае римските цифри. Буквално с 7 букви можем да изпишем всичко. Сега имам за вас една задача. На колко е равно числото до мен?
я дайте в коментарите, ама без да гугълвате. Сега искам обаче да ви кажа един интересен факт. Знаехте ли, че в римските цифри няма символ за нула? Макар да са били наясно, че може да няма наистина нищо или празнота, концепцията за нулата е била отхвърлена от древните гърци и римляните затова не са измислили буква за нея. Калинките имат един доста интересен защитен механизъм. Те, скъпи приятели, кървят от коленете и коремите си, когато са заплашени. Може би сте виждали онези жълти следи, които оставят, когато се разходят по ръката ви. Еми, това идва от коленете им. Тайната вечеря на Леонардо да Винчи всъщност е цялостен опис, а не картина, както си мислим, и е разположен в църквата Санта Мария де ла Грация в Милано. Първоначално Исус Христос е бил изобразен с крака, но от църквата се наложило да сложат врата, ама точно там. Затова губим част от безценния стенопис. Най-големият катинар според Гинес тежи 415 кг и е 1,5 м висок. Намира се в Русия и всъщност не заключва нищо. Просто е проект на учители и ученици. Вече съм ви казвал, че на астронавтите от Аполо 11 им е била отказана за страховка живот заради огромния риск. За да подсигурят обаче семействата си по някакъв начин, Армстронг и Олдрин разписали стотици картички, които оставили на родините им да продават. Днес една такава струва около 30 000 долара. Завършваме с факта, че в Япония има традиция, която повелява новородено бебе да се даде на сумист и той трябва да го тръска и да го разплаче. Това се правило за добър късмет в живота. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре, пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира някъде тука долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала от кръгчето с моята снимка тука горе и чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други интересни факти или знания, натиснете някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!